Pred nás. Pičujo, malo sem v bistvu na misli. Tiče me nas prej postoviti. Ako ne ocelat, ba to ocelat. Pazi grba. Zdrasti, bratlej. Sin si, nali? Da, dobre, super. Kakvo? Не те чух, извинявай. Да, то така е много гано, братле. Go again.
Края трябва да са наши. А този гилите сигурно си, че наши? Значи сме им... Наши се стреляха само отпред, имаше този гилите са наши. Че е червено, бъде. Сигурен ли си? Я да видим какво случва. Маха ни на нас. Сигурно ще че. Давай да го пушнем, давай да го пушнем. Пушваме. Хора в бункерите. Къвцяци, братов, къвцяци!